Здравейте всички! Ще говоря за Java 9, като по никакъв начин няма да се опитам да кажа всичко, което е ново в нея, но ще се опитам да наблегна на неща, които са ключови и могат да доведат до съществени промени. Добре, кликър на сработи. Окей. Значи, първо, за мен дълго време съм Linux разработчик, още от Mandrake, Mandriva. По-късно започнах да работя за Red Hat, където в течение на времето започнах цял ден да работя по Eclipse IDE. И оттам и цялостната връзка с Java. Покрай връзката с Eclipse вече съм комитър по доста от проектите там и това позволява един доста добър поглед върху връзките, които Java прави с останалите екосистеми, специално с Ruby системата, с C, C++, Python и така нататък. Технически ръководител съм на Desktop IDE екипа на Red Hat, където сме базирани на Eclipse, но вече има и части, които са за Visual Studio Code, въпреки че всъщност получават един малък Eclipse като плагин за Visual Studio, но все пак това беше начин да се лесно да се предостави Java поддръжка и там. И другото нещо е Fedora дистрибуцията, имаме Special Interest Group за Java. Това, което е по-интересно и ключово тук е, че в Fedora нещата влизат много рано. Почти никой друг сервер не ги използва, когато Java 8 беше единствената виртуална машина, Java виртуална машина налична в Fedora. Това беше може би 2 месеца след специалния релиз и тъй като всичко се билдва от source, почти нямаше пакет или проект, дори да вървим през Ant, Maven, Eclipse и другите, които да не получиха пачове, които позволяват стартирането и правната работа от Java 8. Най-вероятно също ще се случи и с Java 9, когато тя бъде релизната, тъй че който иска да пробва нещата съвсем рано, това е едно много добро място. Дори в момента има налични early builds, които са напълно интегрирани в системата, тъй че могат да бъдат ползвани. Но да минем по същество. Аз забравих да кажа, ако някой има въпрос, пита на момента, защото после ще забравим. Java 9. Дълго очаквам. Първоначално беше обявено, че 2011 ще има релиз, дадоха си 5 години от Oracle като време, в което да направят този релиз. Съответно очакванията бяха много големи, имаше едно отлагане, имаше още едно отлагане и надяваме се, че вече това ще бъде финалното и ще имаме истинския релиз в края на юни месец. За причината, поради която очаквам това да бъде релиза, е тъй като почти всички проекти, които са open source, от Oracle имаха една програма за ранно тестване и вече има правилна поддръжка в Eclipse, в Ant, в Maven, в NetBeans. И повечето известни проблеми бяха отстранени, тъй че това според мен вече една реалистична дата за релиза. И какво е ново? Това е, може би, елементарно нещо, особено за хората, които идват от Python или Ruby или някои от скриптовите езици. Една конзола, която ни дава лесен интерфейс за evaluation и за тестване почти в скриптов вариант.
Разбира се, това го имаше в идеята и преди, може би, вече 7-8 години има Scrapbook и други подобни неща за тестване, но предимството този път е, че това идва с виртуалната машина и може да бъде използвано дори на отдалечена машина през някаква конзола за бързо тестване на някаква промяна. Фичър, който не е голям, но вкарва Java-та в изискванията на модерните езици, тъй като все повече хора не започват с компилируем език, а започват с скриптов. Това е вече изискване. С течение на времето то ще влезе и в идеята като правилна, като постоянна интеграция. Това също е нещо интересно, тъй като в Eclipse за Ruby поддръжката най-често срещаните проблеми, които са били репортвани, са били за Ruby конзолата и на интеграция. Тъй, че явно има голям пазар точно за подобни фичъри. И интересните неща в езика. Всички знаете за дефолт методите в Java 8. Да говорим за тях или... Само няколко глави, които казаха не, че новото в случая е, че може да има private метод в интерфейса и този private метод реално не се различава по нищо от private метода в клас. Разликата е, че може да го използваш ако имаш няколко дефолт метода в този интерфейс и искаш да част от кода да го шернеш между тях. Сами по себе си това е syntax sugar, както го наричаме, и е по-скоро довършване на дефолт интерфейса като feature set, а не фундаментална разлика. Още един подобен фичър, както може да видите в Java 8, параметъра трябваше да бъде асайнат на нова променлива, тъй като само променливи, инстанцирани в private resources, можеха да бъдат използвани. В Java 9, тъй като ридера не бива променен по никакъв начин, не бива реасайнат, той се води effectively final и може да бъде използвано директно да бъде реасайнат. Други неща, които се появиха, когато се имплементира анонимен клас, който е generic, също има dynamic оператор. Има случаи, когато компилатора не може да прецени правилния тип, но когато това е възможно, това е съвсем правилно. Има същите ограничения, които dynamic оператора на други места. Това е нещо, което беше деприкейтнато в Java 8 underscore, вече е нелегален идентификатор. Private методите могат също да бъдат анотирани с save parameters. Като цяло Java 9 не е толкова фундаментална промяна, колкото Java 8 от страна на езика. Малките промени, които се въвеждат, са довършване на Project Coin, който влезе в Java 7 и 8. Който се интересува от детайлите, може да прочете на линка. Въпроси? Аз имам един въпрос, може на предишно след много внимание. За Effectively Final, това за всякакви конструкции, или само за Private Resources? Private Resources. Има ли някакви планове да се въведе някакъв трансфер на ownership? Защото всяко излезе на принтер и кода не знае, че нещо се случва с него добре. И да има нещо подобно ще е в Java 10 и това само хората в Oracle го знаят дали ще има. Просто няма как аз да ви кажа. Това е, може би, поне от моя гледна точка, един от най-съществените нови фичери в Java 9. Най-после по-богата интеграция с системните процеси. Може да видите, че
Вече вместо да се използват системните команди, за да вземеш процес идентификатора или аргументите, с които е стартирано, или самата команда, с която е стартиран процеса, времето, CPU duration, юзера, който го е стартирал. Това е налично за директно използване. Нещо, което съм забравил да покажа, е, че вече могат да има и children, метод, който ти връща стрим и всичките процеси, които са стартирани от този. Особено удобно, когато правиш интеграция с друг език, друга екосистема, или пък имплементираш някакъв сървър, който стартира много процеси. До сега това беше една много голяма болка в Java, тъй като се разчиташе на извикване на системни команди и до някъде убиваше мултиплатформеността. Това също е нещо интересно. Много малък addition, който ни позволява да инстанцираме веднага листове, сетове, мапове. Не е като да го имаш като нямаш го в езика интегрирано директно, но все пак е едно улеснение с ограничението, че всички те са immutable, което не е толкова полезно, но хората са решили, че така може да се някои от най-честите оплаквания да бъдат заличени. И още в същата категория няма повече read процес, while loop с read или с write, за да изчетеш и изпишеш нещо. Колкото и да са дребни тези неща, оказва се, че почти всеки или ги имплементира в някакъв утил клас, или в крайна сметка стига до CommonCO или подобна библиотека, само заради такива малки неща, които мястото им е наистина в платформа. Това долното с Direct Memory Access се случва или има копия? Не мога да отговоря. Значи, по-скоро отговорът ще зависи, тъй като на различните платформи Java NIO е имплементирано по различен начин, на някои се използва Direct Memory. Нещото, което Java доста страдаше и би казал, че все още има такъв проблем е с графичния интерфейс. Дори като SWT девелопер бих казал, че ние нямаме добър интерфейс, което добра графична библиотека, която да е на ниво с системи. В сравнение с Windows или с Mac или с гътка от Unix-ите показва, че поддръжката е останала някъде преди 7-8 години, ако съм оптимист. Това бавно се променя, поне в Java 9 виждаме multi-resolution имиджите и HiDPI поддръжка в Java 2 като цяло. Multi-resolution имиджа е един обект, който съдържа няколко имиджа за различни резолюции. При поискване спрямо резолюцията ви връща правилно. Нищо особено, но е интегрирано системно и когато системата има стандарти за отчитане на стандарти за наименоване на имиджите по начин, който да показва резолюцията, за която са, той използва този, тъй че доста лесно се получава поддръжката. Това за всички, които работят под Linux, е един особено важен момент, тъй като Swing използваше GNOME Look and Feel по дефолт под Linux
и той беше линкнат към GTK2 и комбинацията с какъвто и да е друг application в същия process space, който използва GTK3 водеше до директен краш. Това отне доста години, за съжаление, би било хубаво да влезе в апдейт на Java 8, но няма да се случи. Влизат и доста други поддръжки, като desktop функции съм давал listener и хендлери, които дават аксес до логин, logout, ивенти, стартиране на help или about диалози, когато системата предлага такива doc менюта. И като цяло почти всичко е подменено в графичната система, дори Java 2D рендера е пренаписан изцяло, като е доста по-добър перформанс и антилайзинг е доста по-качествен. Тук може да се говори още доста, но отчитам, че повече Java програмисти вече не се занимават директно с UI, тъй че ако някой се интересува от това, на мен ми е една от любимите точки, тъй че може да говорим по-късно. И сега за всички нас като програмисти има неща, които налагани се да правим. Въпреки че не ги харесваме, поне аз изобщо не обичам поддръжката на много системи от една и съща програма. Това е голяма болка, но в същото време вече имаме многоверсийните Java файлове. Какво представлява? Той е най-старата Java версия, която се поддържа. Има нормалния layout на Java файла, докато за Java 9 вече в метри, под директория 9 и клас файловете, които могат да override клас файлове със същото име в нормалната структура. По този начин се избягват доста от рефлекшените, които се правяха преди за поддръжка на няколко Java версии, когато се открие бък и подобно. Другото нещо е properties файловете. Вярвам, всеки му се е налагало да ги ползва и да напише не ASCII текст в тях, да го конвертира няколко пъти или да го редактира. Най-после го има и това като UTF-8 поддръжка, тъй че вече може съвсем свободно да се редактира и редицата помощни програми за това вече не са нужни. Това е един нов фичър в Java компилатора, който е особено интересен. Какво прави релиз параметъра? Значи, това е еквивалентно да промениш source, target и boot class path. Това беше много тежко да се прави преди, тъй като повечето хора промениха само source и target и разчитаха, че компилацията върви добре и тя наистина минаваше, но се компилираше спрямо runtime jar на виртуалната машина, с която компилираме, което водеше до class not found, method not found и подобни exception runtime, тъй като при стартиране с старата версия, въпреки че байткод е правилен, то се го няма. Ако някой е... Били да заседаме назад, защото там има пълни байткода, т.е. ще... Да, поддържа и 6. Това нещо, който е запознат с Target Environment, Execution Environment от OSGI, работи по почти същия начин. Разликата е минимална, тъй като когато имате само Java 9, вие няма как да имате runtime jar-овете от предните версии, за да имате по class path, вече има лист от наличните апита, които биват проверявани при компилация. Трябва да представя лист от апитата, които са налични или премахнати, не съм сигурен.
дали blacklist или whitelist са избрали, но това е начинът на работа. Тук влизат и доста други промени, които са от гледна точка тулове, които вървят по дефолт с виртуалната машина, но за някои от тях ще говорим по-късно. И най-любимият ни нов фичър. Вече имаме стандартен annotation, който казва, че нещо ще бъде премахнато в следващата версия. Това е една фундаментална разлика в майндсета, с който се девелопва Java. Колкото и да бяхме свикнали, че когато нещо е в виртуалната машина, то остава там завинаги, това вече няма да бъде вярно и особено с модулите, за които ще говоря след малко, и ще става все по-належащо да могат нещата да бъдат рефакторнати правилно и също така outdated актове да бъдат премахнати. Доколкото знам, retention policy, което е избрано за сега, е да бъде премахнато една версия, след като бъде деприкейден. Тоест това нещо го ползва извън код, правилно? Сами там да си го махнат после това нещо или нещо го ползва компилаторът? Ако си анотейтнал само нещо, ти трябва да изтриеш самата имплементация. Но основният фичър е, че това вече се използва активно в Java 9 и по този начин му казват неща, които няма да ги има в Java 10. Знам, че има нагласата в нещо, ако е вървяло да не се пипа, хубаво е да се пипне, защото в следващата версия ще има големи проблеми с него. И възниква винаги въпроса, ако наистина е вървяло, защо трябва да го променяме в момента? Ако трябва да го променяме, най-вероятно сме срещнали някакъв проблем. И основното нещо в Java е, това са модули. Започна като Project Jigsaw, трябваше да бъде в Java 7, Java 8, Java 9. Скопът му беше променен многократно и от една сравнително проста модулна система се оказа в една почти еквивалентна на OSGI система. Причината, поради която подходихме по този начин от Oracle, беше, тъй като те създадоха, модуларизираха Java виртуалната машина, преди да вкарат Java модулите. Това са компакт профилите в Java 8, са първата стъпка. И въз основа на това, което откриха по време на тази трансформация, беше финализиран Jigsaw. Какво представлява един Java модул? Това е много опростен, пръв поглед. Всъщност един Jar файл, в който имаме top-level model info class. В него имаме само мета информация, нищо съществено, никакъв код. Име на модула, кои пакети експортва, кои модули зависи, сервиси, които изисква или провайдва. Но това е повече с цел compatibility с старите формати, тъй като създаването на добавянето на Model Info Class в един jar файл не е проблем да бъде запазено compatibility с стара версия на Java. Пълният вариант вече е JMod файл. JMod файла като файлов формат не е специфициран изобщо. Единственият вариант да аксесвате нещо от него в начин, който е reliable, е да се използва или апито, което го има в Java 9, или ако ви трябва информацията от него, да използвате JMod команда.
Дал съм примерен output на Java Activation модула. Както може да видите, това е задължително dependency, transitive dependency, което се експортва към други модули, които депендват на Java Activation. Това е модул, от който зависи. Това е експорт, е името на пакета, който се експортва, и останалото е вече implementation detail, който се създава от Gmod при компилирането. Защо са нужни долните неща? Една голяма разлика с Java файловете е, че Gmod файла може да съдържа в себе си native library. И има стандартизиран начин за аксесване на това native library вътре в модул на файла. Ако някой му се налага да извиква C-Library през GNI, всичките хакове с LD Library Path и подобните при миграцията към Java 9 би трябвало да изчезнат. И модул пата, това е нещо, което въобще не замества клас пата, като може да съществуват и заедно, но за това ще говоря по-късно, тъй като там има доста тънки моменти. Това, което е специфично, че когато модул се резолва от модул пата, се активира както той, така и всичките негови депенденси. Това също е едно доста голямо улеснение спрямо ClassPath и jar файловете, където зареждането на един клас, на един jar файл не гарантира, че депенденсите му са налични, тъй като метаинформацията липсва. Доколко сте запознати с OSGI? Приемам това за не. Значи, да започна с кратка информация за OSGI. Това е модулната система, която за последните 10 години се наложи като де-факто стандарта в Java света. WebLogic, WebSphere, Eclipse са имплементирани като OSGI контейнери. JBoss сървъра също предоставя OSGI контейнер и повечето от модуларизацията, която се случваше до сега, разчиташе на OSGI. Това, което е различно, е, че при Java модулите, изолацията, която се случва на модул от околната среда, е чрез една промяна на public семантика. Това, което имаме, е в всички модули се зареждат в един и същи клас лодър, като наличието на някои, като възможността за референсване на public клас от друг модул е единствено ако този пакет, в който той се намира, е експортнат в модул info класа. Това нещо е имплементирано в самата виртуална машина и public клас вече не означава задължително, че може да го аксесваме от други модули в същата виртуална машина. При OSGI иерархия от клас лодери, съответно ограниченията са един бъндъл, един клас лодер и пълен контрол как се създава всичко там. Но OSGI поне до версия 5 поддържаше дори Java 1.1, тъй че самото ограничение там беше да бъде на много ниско ниво. Оригинално произлиза от посттерминали, тъй че ограниченията са много големи. А последната версия разчита на Java 6 и може би за бъдеще може да видим и OSGI имплементиран върху Java модули. Има места, които биха опростили доста самата
самата имплементация на OSGI. Експортирането. От експортиране разбирам оказването на кои части от нашия модул могат да бъдат достъпни за други модули. И на двете места това се случва чрез Java пакети, просто листване на пакетите, които се експортват. При имплементирането е една съществена разлика. При Java модулите може да имаш dependency единствено на модул и да го кажеш, че зависиш от друг модул. При OSGI имаш малко по-голяма гъвкавост, тъй като можеш да кажеш и зависимост от друг Java пакет. Последното е доста удобно, когато да речем имаш dependency от Java Servlet и искаш да смениш имплементацията от Tomcat на Jetty. При Java модул трябва да смениш и да прекомпилираш модул InfoClass с името на новия модул. При OSGI, ако dependency-то е реализирано като import package, това не е нужно, променя се само Java файла, който е инсталиран в OSGI контейнера. Сервисите, предполагам сервис лоудъра, всички са запознати с него? Отново не? Това е стандартният вариант на Java-та за да продължа с друго или? Окей. Ще кажем, че беше екстенднат леко, за да може Java модулите да оказват изрично кой интерфейс те провайдват и това вече няма нужда да се случва чрез Meta-Inf Services file. Ако някой иска повече детайли, предлагам по-късно, тъй като напредна с времето и имам още доста неща. В OSGI имаме Declarative Services. При тях имплементацията е много по-тежка, тъй че също мисля да бъде прескочена. Само един въпрос. Мен, че нищо не става много ясно, че това разлика между модул и клас. И този JMod. Добре, значи модул InfoClass е класа, в който се запазва всичката информация за модула. А самия модул може да бъде дистрибутиран в два различни формата. Един е като jar файл, в който имаш модул InfoClass, в структурата, която показах, а другия същия контент да бъде компилиран като JMod файл. Два различни начина за трансфер на същата информация. Като JMod файла, вече казах, има някои фичери повече от jar файла. И тези неща, т.е. модулите, примерно, могат да променят употребата на Maven, да предполагам пакети и тези неща. В бъдеще, предполагам, това значи, че Maven пакети и тези неща могат да се дистрибутират като Java модули с native dependency, тъй като така ли, това ли значи за различни на... Да. Особено в случаите, когато се дистрибутира връзка с native library, това е особено ценно, тъй като иначе поне в Maven света имаш класифайери, които оказват до 5-6 или според зависи от системите, които поддържаш различни модификации на същия jar файл и е доста тегаво да се получи съответния правилен сетъп. Сега, основните проблеми, когато се опитваме да мигрираме към Java 9, е, че няма повече аксес към JDK интернал. Sun и Consum пакетите вече не са видими. Разликата, малко изключение е Sun Misc Safe, тъй като не цялата му функционалност е налична като нормално API, но всичко останало не е налично, тъй като самата виртуална машина се дистрибутира като модули
И ако вашето приложение или dependency ви имат референс към някой клас от тези пакети, по Java просто няма да бъдат намерени. Това е една друга промяна. Тези модули вече не са част от Java-based класа и не биват намерени директно от Java виртуалната машина. Трябва ръчно да бъдат добавени. Има конзолен параметр, който го казва, мисля, че беше all и modules. Отбелязал съм, че само Java Core е deprecated, но от вчерашния билд на Java, по-скоро от петъчния билд, вече всички тези са водят deprecated и най-вероятно ще бъдат премахнати в следващата версия на Java. Или ако поне ще бъдат премахнати като част от Standard Edition. За хората, които са се занимавали с графика, Java AWT, PR пакетите са премахнати и някои други методи. В този случай това е резултат изцяло от модуларизацията и необходимостта за премахването им е за да може да бъдат направени чисти пакети без много лични зависимости между тях. А тази промяна на публик в модулите може ли да обравим с Reflection или е по... С Reflection? Да, т.е. както направи в методите може да кажеш set публик или нещо от сорта. След малко за Reflection. Понеже за Reflection има цял слайд, ако сте използвали, ако в вашия код или build скриптове някъде референсвате джаровете и експектвате ги по някакъв начин, или правите каквато и да операция с тях, те вече не са част от виртуалната машина, всичко идва като JML файлове, вече това трябва да бъде пренаписано. И основният проблем, който възниква, е Reflection. При модуларизацията един пакет, който не е изрично експортнат от даден модул, не е наличен за Reflection, което е едно много голямо ограничение. И много от хаковете, които се правеха, за да се правят някакви, да ги наречем, нелегални операции, разчитаха точно на това, че всичко е налично. Вече не е. Има възможност, когато човек знае, че разчита на Reflection, да експортне даден пакет, експорт private, тогава пакета не е наличен за директна компилация срещу него, но може да бъде инстанциран през Reflection. Но това пак трябва да бъде изрично указано в информацията на модула. Ако много разчитате на Reflection, особено ако разчитате на internals на виртуалната машина за access с Reflection, най-вероятно приложението няма да върви по Java. Това е нещо, което така или иначе не беше препоръчвано никога да се прави, тъй че не може да се каже, че хората не са били предупредени дълги години. Другото нещо е, че Java компилатора вече не поддържа компилация на bytecode версии по-стари от bytecode версията в Java 6. Това нещо вече е стандартно policy, поддържа се новата настояща виртуална машина с предните две версии. Тъй, че в Java 10 вече няма да има поддръжка и в Java 6. Официалното изявление от девелоперите на Java компилатора беше, че това е необходимо, за да го докарат до ниво, където те самите могат да си го поддържат. Тъй, че също е един показател за промяната в майндсета, който го има в Java света. Нещата започват да се движат доста по-бързо и старите неща остават се на старите версии.
Това е нещо, което беше learning в Java 8, underscore за идентификатор. Аз продължавам да бъда удивен колко често хората са го използвали. Последният ми подобен фикс беше в края на миналата седмица. Особено когато някой не е искал variable да бъде метод параметър да бъде референсван по-късно в метода. Това изглежда бил един доста стандартен вариант. И опитите за компилиране с Java 9 показват много и много такива проблеми. Другото ключово, ако сте стартирали собствен сървър и сте правили fine-tuning на garbage collection, всички опции, които бяха деприкейтнати в Java 8 ги няма. И тъй като Java виртуалната машина не поддържа, не игнорира стари опции, фейлва, то ако се пробвате да стартирате с някои от тези, ще трябва да ги премахнете, тъй като има и изцяло нов garbage collector, който е по дефолт, най-вероятно и fine-tuning ще трябва да бъде пренасман. G1 ли е? Да. И сега да минем към подготовката. Ако с какво да започнем, когато се пробваме да стартираме един application от Java 9. По презумпция, ако не променим нищо, то би трябвало да тръгне. При един идеален код, който не е правил никакви, не е взимал никакви шорткъти, да ги наречем. За помощ в Java 8 е вкаран JDEX, който има един много добър параметър JDK Internals, който ще ви предупреди за всеки референс към нещо, което е премахнато в Java 9. Тъй, че ползвайте го, той ще ви покаже ще ви покаже нещата, които ще се счупят още преди да стартирате и които трябва да промените. Има Maven плагин, тъй че интеграцията е доста лесна. Все още има доста библиотеки, които разчитат на JDK Internals, особено от по-старите версии. Тъй, че особено Xalan и Herces, с някои от Apache Commons, доста често има подобни референси в старите им версии. Тъй, че ако имате подобно нещо, първите промени най-вероятно ще си да апдейтнете dependency. Едно също улеснение е .file параметър, който ви позволява да рендернете една картинка, която много съм избрал просто, за да се видим, че и когато имате research модул, го показва. Стартира съм го върху един Java файл, който зависи само от Java Page и всичко останало не е открито. Това е особено ценно, когато се опитваме да сортираме нещата като Java модули. Тъй като ако разчитаме на клас пътя и всичко идва от него, тези промени няма да ни касаят толкова, но когато се опитваме поетапно да преминаваме към модули, доста от нещата ще ги виждаме през JDET и как те липсват. Това е нещо, което е ключово, разделянето на стартирането на автоматичните тестове от билд процеса. В Java света много често тестовете се равнат само от билд процеса, което е доста голям проблем, тъй като миграция към Java 9 или друга голяма миграция се оказва, че имаме нужда първо да открием дали върви правилно приложението и чак след това да се опитаме да компилираме под тази версия. Едно от първите разделения, които могат да се наложат, е
добавянето на някакъв скрипт, отделянето на тестовете по начин, който може да ги стартираме с Java 9. И вече оттам започва безкрайния процес, където стартираме, виждаме резултатите и повтаряме, докато нямаме правилно изпълнение на всички ни тестове. Където вече според мен може да започнем и истински юзер тестове. Но това съм го добавил като с цел това разделение, тъй като стартирането само през Maven също е възможно с различни конфигурации на toolchain, плагини и така нататък. Но дори това има своите ограничения, тъй че лесно стартиране без билда е напълно задължително. Тук вече минаваме към следващата стъпка, която е при вървящото приложение да се опитаме да го компилираме и да го разработваме, използвайки Java 9 със самата апlikация. Toolchain-а, Java компилатора го имаме, Maven добавя някаква поддръжка за момента. Доколкото знам, в Ant все още няма никаква разработка, за която да таргетира Java модули. При идеята нещата са малко по-добре, тъй като NetBeans поддържа всичко, бидейки Oracle-ски продукт, те нямат ограничението на CLA и подобни лицензии, които са валидни за останалите програми. В Eclipse Java 9 поддръжката е налична в отделен бранч и е инсталируема през Marketplace, но все още нямаме право да разпространяваме като част от идето директно, тъй като Java 9 не е final. В Eclipse се реимплементира компилатора и това изисква доста повече итерации с legal екипа в Oracle. CI Integration, Jenkins, Travis, каквото и да се използва. Все още не знам дали е тествано подробно с Java 9, доколко се изпълнява плагините в него. Поне моята информация за тази част е най-слаба и не съм виждал текстови акаунти и нещо лесно за използване в CI-сървър. И сега минаваме на хипотетичния модел, където всичко предишно е минало правилно и вече се опитваме да пишем приложение, което пакетира Java 9. Това, което трябва да отчетем в този случай е, че първата ни стъпка е да се научим как да създаваме ние самите модули от Jar файлове, отново с JDEPS. Ние може да генерираме модул info, като това, което се генерира е requires за модули, които вече съществуват на модулния път и експорт на всички пакети от Jar файла. Това е което се генерира, които пакети не искаме да бъдат достъпни и считаме за implementation на детайл, а ги премахваме ръчно. Едно лесно улеснение и е напълно достатъчно за стартиране на за правене на нашите Jar файлове, на модули, без да се опитваме да влезем в детайли. И тук започва по-интересният момент. За да имаме наистина правилна модулна система, трябва да се опитаме да преместим всичко, което имаме налично на клас пътя, на модулния път. Има няколко различни модела, по които може да бъде правено това. Единият модел е да се започне с Jar файловете, които имат най-малко зависимости
биват направени на модули, слагат се на модулния път вместо и се премахват от клас пътя и се итерира до премахването на всички jar файлове от клас пътя. Това може да бъде един много дълъг процес, особено в случаите, когато ние нямаме контрол на всичките jar файлове. За целта има, да ги наречем, средни варианти, където добавянето на неконвертиран jar файл на модулния път се води автоматичен модул, който експортва всичко и зависи от всички модули, които са модул на модулния път. По този начин се постига стария клас path visibility, но това доста утежнява модулната системата и че не е препоръчително. Едно от нещата, които подпомагат, е, че всичко, което е налично на клас пътя, е налично в един unnamed модул и всички jar файловете на клас пътя могат да имат зависимости към модулите, но обратното не е възможно, тъй като зависимост от модул може да бъде само към друг модул и затова започването от jar файлове с най-малко депенденсите или само с депенденсите, които са от класа, от виртуалната машина, е най-лесният вариант. Обикновено тук се стига до една доста смесена система, тъй като скоростта на девелопмент е много различна и поне аз не очаквам да имаме напълно конвертирани стари апликейшени към модул пата в близките години. За нещо, което започва от нулата, може да бъде писано, таргетирайки Java 9 с правилната дисциплина на писане и използване на технологии. Това би бил един правилен вариант, но миграцията аз се виждам като нещо, което ще продължи поне няколко години. Вие може ли да се нафорсне по време на runtime, като се запали JVM, да се нафорсне само модул пат? В смисъл, в момента, който детекне plain Java, да каже, може така, аз се нафорсне само модул. Не мисля. Никога не съм търсил такъв вариант, но не мисля, че е възможно. Тъй като целта при девелопмента на Jigsaw беше да имаш всичко, което е налично като application, чист application, таргетира Java 8, който може да се стартира върху Java 9, където системните библиотеки, където модулите, които са от виртуалната машина, вече са модули, да може да се изпълнява без промени. Много от нещата, които говоря за unnamed модули и така нататък, са детайлна имплементация вътре в самата виртуална машина. Има модул API, което мисля, че дава някакви възможности, но не мисля, че може да изключиш unnamed модул. Добре, този въпрос, това мен чужда малко като платформата и нейния Revolution план. Има ли нещо такова, мисля, по време на стартиране на самата виртуална машина, да се визуалне кой може кого да зависи и евентуално да е някакви циклични фреймс? Да, това ще бъде честно, като Java модулите слагат доста ограничения, доста повече ограничения дори от OJVM. Само един модул на модулния път може да изпортира пакет за дадено име, тъй че ако имаш два пакета, които експортират едни същи пекични, това ще фейлне и ще фейлне още при резолване на модулите. Тоест, може да почва да е модул, който експортва един същи пакет, така? Тоест, историята с машините файл, имаме един машини файл. Да. Идеята, която имат, е, че
разчитат на абсолютно еднаква compile time и runtime фиксване на всичко. И поради тази причина, ако имаш versioning, вече има смисъл да сложиш рейндж на версиите, които поддържаш и подобно. Аз се разчитам на абсолютно статичен имидж, който не подлежи на никаква промяна. Ако искаш, част от това нещо е и JLink, който не съм упоменал на една от командите, които съпътстват Java 9 и която позволява да не дистрибутираш цялата виртуална машина, а да дистрибутираш само модулите, от които зависиш. И това може би ще бъде един от препоръчваните начини за дистрибутиране. Това как се оправя система за тиги депенденции, които са различни версии от и с различни версии, които си трудно. Звучиш. Да. Затова казах, че тази миграция няма да бъде много бърза. Всичко, което се намира на клас пътя, ще остане да работи по начин, по който е работил. Затова казвам, че за нов development направо разчитайки на модули, но когато трябва да се конвертира, процесът ще бъде доста дълъг и ще разчита на множество промени в самия application, особено в зависимост. И с това аз съм готов, тъй че ако имате някакви въпроси на други. Да? Тия неща са сигнали, както и тия неща за Java 10. Най-вероятно да. Java 10 за сега е изцяло незнайна, няма дата, към която да се цели. Имаше само тези Java Enhancement Process, има само един proposal, който не ми остана време да прочита какво точно бе. Тъй, че какво ще има в Java 10 все още не е изчислен. Един от детайлите за Java 10, а и за Java 9 е, че вече има Java Community процесът беше доста отворен, вече редица Java User групи, мисля, че бразилската вече има voting, може да гласува за определени Java Enhancement процеси и да участват на разработката, което би било доста удачно за една наистина активна група, която е специализирана в дадено API или по-специализирана част от Java. Други въпроси? Може ли някой да сподели нещо? Разбира се. Казва с проблем от правото. Имаме време малко. Добре, план, по-нето малко. Само и последен въпрос за Reflection. че това всъщност, ако се спортно пекич би било да се аксесва с Reflection. Може ли да се използва Reflection в клас, който е експортен пакет от модул, който не е, на който всъщност не депендваш? Освен ако нямаш транзитивно депенденси и модул, на който депендваш, не горе експорт. Имаше просто това с продължаването на политиката за вкарване на все повече и повече имплементация в интерфейсите, до всяка интерфейсия на Java. Това е нещо, което на мен лично не ми харесва, но от друга гледна точка, когато имаш интерфейс, който е много често използван, без дефолт методите би провалил компилацията на всички, които го имплементират. Това беше причината да бъде добавено. За да може да се екстендва лист с този статичен метод листа, без да се налага това да се добави във всяка една имплементация на лист, се разчита на дефолт метод. Това е причината да бъдат добавени. Вече си те правят методи, купак се по-надолу.
Да, те реално не променят нищо, тъй като хората, които разчитаха на подобно нещо, просто ги имаха като още един метод, дефолт метод в интерфейса. Тъй, че дори бих казал, че се стъпка в правилната посока, тъй като позволяват някакъв дефолт метод да се изпълни. Тоест, идеята е режим за школа между дефолт метод и да се използват и други дефолт методи. Да, няма абстрактни класове там. Да, но всякакви класове са така, защото не може да слагаш дефолт методи и веб методи в интерфейса. Като смисъл да имаш лист и абстракт лист, като говорим, че те правят може да също нещо. Или задава екстент абстракт лист. Дали това нещо е правилно, може да се спори много, но като цяло почти всички езици вървят към все по-голяма гъвкавост и все по-малко структура, тъй че това е пътят. Това се търси явно и това се имплементира. Добре, преди следващия въпрос, аз искам да направя малко вметка, понеже, както казах, това е първо събитие и нали, така плавко започват потребителските ни групи винаги в начало, но по принцип в другите ни потребителски групи, особено тези, които са най-от начало, дискусиите са горе-долу на половината на презентацията. Предполагам много хора сред вас, които имат някакви въпроси, ама не ги дискутират. Точно това искаме да развиваме в DFBG, дискусиите след събитията и това наистина хората да уменят опит. Аз не случайно казах, ако някой иска може да сподели също опит, нали, съм поканил някой човек, който да сподели нещо интересно, но той само задава и темата на вечерта, така че ви приканвам, ако не днес, то следващия път нали, чувствайте се комфортно да го направите това. Не сме на конференция, където е изключително трудно да зададете въпрос. Ай така, сега надявам се поне още един да е възникнал. Не ви чух. Когато OSGI мине на Java Mobile. Разбирай следващите 7-8 години. Ами, благодаря ви тогава. Добре.